снимат, ще станат бързо, ще се едитат бързо и ще се качат. Плановете ми се развалиха малко, тъй като също поръчах нещо за Nissan, нещо много голямо, което се забави, доста се забави и ще продължи за сега, даже няма да дойде, но все някой момент ще дойде и е нещо доста голямо. В идните видеа ще го сложим и ще направим доста детайлното видео как ще го сложим. Също така наближава JAPFest, той е буквално следващата седмица и сигурно ще отидем на него. Надявам се да се изкараме много готино там. Изглежда да се заформя доста голямо събитие и тъй като пистата също е отворена, няма да караме. За жалост няма да караме, не съм се записал да карам. И също така искам да кажа, ако имате някакви идеи, които да правя за бъдещи видеа, нещо кратичко така, или даже и да не е кратичко, в смисъл какъвто и да е вид контент, може да го оставите долу в коментарите. И това е като цяло малкият апдейт. Сега отиваме да караме и като стигна ще сложа пиловито и ще раздаваме малко газ. Ходим да слагаме камерата на главата и да караме. Така както казах преди малко, не искам просто да кача нещо за бройката на видеята и да ги качвам, нали, ако не е качествено видеото или не е качествена идеята, наистина то няма как винаги да е, но поне, нали, не да е просто някое тъпо нещо, което да е просто някое тъпо видео, което да мога да ви изкарам за да гледате. Сигурно искам да стана по консистент, ако така мога да се изразя в качването, но на този етап, когато имам идея, качвам, когато нямам, отнема малко повече време. Да, вече стигнахме пътя, но няма никой пред нас и да разнищим всичките 7000 оборота. По-забавно нещо от това да изкарате колата на такъв вид път и да я разкарате, да изпълните всички 7000 оборота, с които тя разполага. Просто седи толкова залепена за пътя от всеки завой. Стигнахме за жалост обаче една кола. Може да изпреварим. Тук ще завие супер. Абсолютно не помръдва. Като настигнахме този, поне да кажа, не се записах да карам на JAPFest, тъй като колата просто не е подготвена за писта. Аз съм карал, мисля, че 7-8 обиколки на предните години на JAPFest, тъй като не съм ходил от 2 години вече. И просто след първите две, окей, на първите две колата се държа много добре, но след първите две просто спирачките на всеки завой отказваха, въпреки че са доста големи моите спирачки. Все пак са автормаркет и водят са някакъв стрит рейсинг, но все пак на топлото, когато колата не е подготвена за писта, спирачките отказаха. В смисъл отказват просто, нали,
Все пак трябва да имате различна течност, по-издръжлива, маркучите трябва да са по-различни и така. Кола е просто страхотна емоция. Да, това е една от главните причини, които не се записах да карам Jump Fest, просто няма смисъл, тъй като правя две обиколки и спирачките ми се предават и просто нататък вече трябва да чакам когато долу да изтини и просто няма никакъв смисъл. А и не бях подготвен да се запиша по-рано. Сега ще обърнем тук, за да тръгнем наобратно. Така че просто тръгваме. Няма да чакаме повече. Малко се сладим на залеза. Вижте каква красива гледка. Отляво и отдясно. От държача на камерата ми се е зачервило челото. Няма значение, в крайна сметка това е смисълът на всичко, да се забавлявате когато можете с това, което имате. Няма значение дали карате това или някакъв друг вид кола. Всичко, което ви доставя удоволствие, това е най-важното нещо. И да се наслаждаваме на тази страхотна гледка, тъй като слънцето залязва, ние сме излязли с нашата зетка. Внимаваме, разбира се, при всичко трябва да се внимава. Сега ще се връщаме наобратно, ще раздадем още малко газ на Сана. Наобратно ще сложа пак камерата, Това е. Залеза! Надявам се да се видим там с вас. И долу-горе казах какво предстои в канала. Сега това видео, след това Jump Fest, след това ще правим нещо по зетката, което няма да ви кажа, ще го видите. Ще всичко от това видео, надявам се да ви е харесало и ще се видим в следващото. Чао!